Здравейте на всички, които посетихте сайта ми petertishkin.com. Здравейте и на тези, които разглеждат профила ми в ZAS.BG и YouTube. Името ми е Петър Тишкин, а това е моята рубрика Петър Тишкин Live, в която имам желание да коментирам всичко това, което ме вълнува, това, което виждаме от малкия екран, това, което четеме в списанията, в вестниците, по книгите, това, което виждаме в интернет, въобще това, което ни прави впечатление. Първо, нека да ви се представя съвсем накратко. Занимавам се с медии от, както се помня, още през 1992 година, когато бях и толкова малък. В момента, в който чух първото частно радио в България, FM+, казах не, това е моето нещо. И от тогава до днес, между другото, се занимавам само единствено с радио, не в FM+. Директор съм на местна радиостанция, а и консултирам други радиостанции с каквото мога. Но голямата ми мечта последно време беше да си направя именно такъв видеоблог в интернет, където да коментирам това, което се случва в България, и не само в България, и по света. Това, което ни прави впечатление. Именно затова създадох този видеосайт, в който най-редовно ще влизам, за да коментирам именно нещата, които ми правят впечатление. Надявам се и вие ще коментирате заедно с мен това, което ни вълнува в коментарната рубрика отдолу под видеоклиповете. Първото си предаване съм го посветил съвсем случайно, не съм мислил какво да правя в първия си брой, нещо специално, нещо невероятно. Исках да е обикновено това, което наистина се случва в момента в медийното пространство. Именно последното предаване горещо. Безкрайно уважавам Венета Райкова и това наистина е една водеща находка. Няма човек да го отрече, че Венета се забелязва, Венета е оригинална, Венета е остроумна, Венета е с бърза мисъл и Венета прави наистина интересни интервюта. Много малко водещи в България правят интересни интервюта, тя е една от тях. Венета Райкова в последното си предаване покани Росица Новева. Не знам каква беше Новева на починалия покойния вече Зографски, но свързвахме с името Зографски. Това беше претекст да влезне в V-Brother. Тази Венета покани Росица Новева при цялото си състояние, което ние наблюдаваме на това момиче последно време. Няма лошо, напротив, чудесна идея. Едно интервю, което безспорно ще бъде интересно и беше интересно на цяла България. Росица Новева, каквато ще да е грозна, сексапилна, тъпа, умна. Тя е личност, която предизвиква внимание. И Венета затова я покани. В повечето случаи, където и да се появи Росица Новева, става излагация. Така стана и в предаването горещо. И тук вече народа целия се нахвърля върху Венета Райкова и казва: ето, тя се възползва от момичето, народа срещу Венета. Ето е Венета манипулаторка, ето е Венета това, ето е Венета онова. Но същото това време ние всички гледахме това предаване и с очакване Венета да бъде такава, очаквахме Росица да се изложи. Всичко това се получи. И Росица се изложи, и Венета пое обвиненията, че манипулативна, че се е възползвала, че това, че онова. Аз не съм на същото мнение, не заради друго, защото Росица Новева е достатъчно голям човек, за да реши дали да се появява по телевизията пияна или не. За да реши да си показва скъсалия чоропогашник или не. За да реши да ляга да си дига колата или не. Това си е нейното право. И Венета не е виновна, че тя е такава. Напротив, аз харесвам, между другото, нейното поведение. Интересно ми е и не я осъждам за което. Просто искам да кажа, че циганите са най-готвените любовници. Как ги провокираш? Какво им правиш? Духа ми. Знаеш ли, много беше секси, ама направо ми хареса. Така направих най-хубавата свирка. Аз съм волна пеперуда и лети от цвят на цвят. Да, ето това е Росица Новева. За мен е едно болно момиче. Тя има здравословни проблеми. И трябва преди да отиде по телевизията или във вестниците да се позамисли и да брои до 3. Дали трябва да го прави и какво трябва да прави. Трябва да си смени и компанията. Защото очевидно компанията, освен да й подава чашки, да се възползва след това от нейното състояние, друго не виждам да я развива, да й помага, въобще да обогатява. Венета прекрачи границата. Не с това, че излъчи всичко това, което видяхте. Не с това, че покани такъв гост. Не с това, че изнасили Росица да се обади на приятели, да го докара в студиото и че момчето, след което не желая
да се появи пред камерите. Поздравявам го за което. Венета прекрачи границата, защото срещу себе си има си психично болен човек, на който тя започна да втълпява, тъй като аз разсъждавал съм доста върху Росица. За мен тя е един болен човек, един много самотен човек. Един човек без истински приятели, може би без истинско семейство. Един човек, който вижда, че е сам, често. Венета започна да втълпява на този човек, че нейният приятел, същия този, който не пожела да седне на диванчето, понеже не пожелал да седне на диванчето, той не е истински приятел. И Венета, ако била на мястото на Росица, как нямала да бъде с него? Как ето виждаш и той те остави в момента пред цяла България, вместо да те защити. Ето това беше голямата грешка на Венета. Ето това беше границата, която тя мина. Няма лошо, показваш Росица. Нямаш лошо, показваш и чоропогашника с къса. Няма лошо, показваме и синките. Няма лошо, тя е пияна. Има лошо, когато на един толкова самотен човек, който за мен е пред разпад, започнеш да му втълпяваш и малкото хора, които се докоснат до него, за да бъдат с него, за да оправят живота му, за да го вкарат в правия път. И ти да втълпяваш на този болен човек, че това са хора, които я предават, това са хора, които не я обичат, това са хора, които ги е срам от нея и така нататък. Питам Венета Райкова. Първо, това журналистическо ли беше? Второ, морално ли беше? И трето, защо го направи? Ако Венета има малко сърце и ако осъзнае грешката си, нека си извини в следващото предаване на горещо на Росица Нобева не за това, че покани пияна и всичките останали неща, а заради това, че започна да втълпява на Росица, как отново е сама, как отново няма приятели, как хората се срамуват от нея. Ето това са комплексите на Нобева. Ако Венета е истински приятел на нея, няма да й ги натяква, няма да й ги изкривява и манипулира. И нека да си извини. Пожелавам на Росица да намери приятели до себе си, които първо ни подават чашка, второ я изтърпят няколко години, докато тя наистина влезне правия път, а тя ще влезне в правия път в момента, в който намери човек до себе си стабилен, който да се грижи за нея. Искрено и го поздравявам на Венета и пожелавам да прави толкова силни интервюта, колкото и това, и да си извини за това, че втълпява на Росица, че малкото хора, които са с нея, са срещу нея. Всъщност това е комплекса на Росица, това прави болен човек, това прави луда. С това спираме днешното си предаване. Така коментирам аз предаването горещо от последната седмица. Двубоя между Венета Райкова и Росица Нобева. В следващото ми предаване ще коментираме звездата Риана, която идва в България на 30 благодарение на Vivatel. Поздравявам Vivatel за този концерт. Фирмите трябва да бъдат поздравявани, когато карат такива звезди като Риана. Аз обичам Риана. В следващото предаване обаче ще коментирам нейните сценични изяви. Как е Риана на сцена, гледах доста концертни записи, какво ми е мнението за концерта и в София, какви са ми очакванията, какво мисля за Риана на сцена като цяло, за Риана като изпълнителка в следващия ми видеоблог, а вие може да оставите мненията си още от сега, както очаквам и мненията ви за Росица Нобева, за Венета Райкова, за това, което коментирахме за последното предаване горещо. Очаквам мненията ви на коментарната рубрика под видеоклиповете и също така очаквам вашето мнение на мой имейл video@petertishkin.com. Влизайте често в сайта ми petertishkin.com, където ще качвам предаванията. Пишете ми на мейла video@petertishkin.com, изпращайте ми вашите видеокоментари за това, което коментираме. Ще ги включа в следващите си рубрики. Очаквам да се получи интересен дебат. Благодаря ви. Това беше първото ми предаване за моя видеоблог. Ще се видим скоро. Темата на следващото ни предаване е Риана и нейните живи изпълнения. Бай!